аз искам, приятели, сериозно. Отиваме в един общински приют за кучета край София, за да проверим в какви условия се гледат животните. Да видим. Какъв проблем е, че се обръщате към господаря на ефира? Обръщаме се към вас, защото се сблъскахме с един абсурден, но за сметка на това категоричен отказ на директора на Екоравновесие и на заместник кмета на Столична община Мария Бояджийска да отговори на многобройните ми въпроси и настоявания и да даде информация какво се случва с парите на софиянци, които са милиони, зад заключените врати на общинските приюти. Те не отговарят на изискванията за хуманно отношение към животните. Приютите за животни. За бездомни кучета в Столична община. Предстои да се гласуват още 2 милиона и половина лева за тези така наречени приюти. Ние с колегата Иво Бошков, общински съветници, решихме да отидем на място и да покажем на хората какво се случва с техните пари спрямо бездомните кучета. Отидахме в този приют в Сеславци и наистина там ми се стори, че положението е доста най-малкото притеснително. Значи имаше клетки с живи кучета, до тях храна, до тях трупове на кучета. Буквално с един метър разстояние. Да не говорим за болестите, как се разпространяват по този начин. Това беше вътре в самия приют. Излизаме навънка, за да ги снимаме тези кучета с скрита камера, естествено, защото през цялото време ни забраняваха да снимаме, защото нямали сме право, защото не знам защо. Защото това са ли общински пари, вие си плащате данъците, тези пари отиват и за този приют. Как така не може да снимате? Еми така не може да снимаме, нямаме право да снимаме, затова с телефона така с скрито през цялото време снимах. Излизаме навънка и виждаме всъщност как кучетата, които са на външните клетки, всичка, цялата им вода е замръзнала и всъщност това беше една сутрин в 10-11 часа. Тези кучета през цялата нощ и в началото на деня нямаха възможност да пият вода. Отношението някакси като садистично. Самите кучета ги заварихме, целите покрити с изпражнения, за съжаление и с извинение. Като храната им беше хвърляна в лайната. Малките кученца бяха оставени без храна, защото това нещо, което се хвърлят, те няма как да го ядат. Процедурата там е да се мият клетките, като се пръска с мъркуч със студена вода в клетките с кучетата, от което кучетата прогизват целите и в тези зимни условия просто много бързо умират. Между другото, в концлагерите едно време така са малтретирали хората, като са ги оставили на мокър пот, на който краката им са винаги студени и те без лекарска помощ са си отивали по този начин. Това са най-елитните общински приюти. Това са приюти за милиони. Това е концлагер, елита. Това не са приюти в истинския смисъл на думата. Това са места, където животните се затварят за да умрат. Кой ме те е социал? Освен някой, който прибира парите. Явно друг няма. Ние с вас като хора, които уважаваме здравето и живота на другите живи същества, в случая животните, нямаме интерес това да продължава, нали така? Да, нямаме никакъв интерес, но очевидно те не работят за софиянци. То си личи по отношението им към нас. Ние се чудим тези служители, които отказват да ни съдействат дори с получаването на информация на кого служат, защото очевидно не служат на софиянци, представени чрез общинските съветници. И всъщност това поражда съмнението. Ако нямаш нищо да криеш, ми покажи всичко на момента. Българските общини, които дори имат контролни функции за хуманното отношение към животните, те са най-масовия, най-системния, институционализиран убиец на животни. Всеки божи ден в така наречените приюти, които са нищо повече от концлагери в общините, умират хиляди животни. Уникална държава! Уникална община! Даже. Уникална! А картинката от приюта в Сеславци е направо недопустима! И това, скъпи приятели, при бюджет, повтарям, при бюджет от почти 2 милиона и половина годишно за общинската фирма Екоравновесие. Къде са парите, Зоек? Питам те, къде са парите? Защо не питам? Питам тебе, къде са парите? Аз не съм от Екоравновесие. Това е бюджет, Екоравновесие не съм. Не знам, Рачков. Не са у мен парите. Необяснимо е, скъпи приятели, как при наличието на такъв бюджет... Даже би казал бюджет, защото това за мен е бюджет. Да се каже. При такъв бюджет мястото прилича повече на концлагер, отколкото на приют. Съвсем скоро ще ви покажем какво беше отношението на персонала на приюта към двамата общински съветници, които отидаха да им зададат своите въпроси. Ще видим. Съвсем скоро.